Общият размер на бюджета, който залагаме за следващата година, е 1 милиард 433 милиона лева. Това е с малко над 104 милиона лева повече от плана за 2017 година. Ние залагаме да съберем през 2018 година около 654 милиона лева собствени приходи, което е с 30,4 милиона лева повече от 2017 година. Този бюджет всъщност се дължи на много средства за дейности, за заплати на учители, на социални работници, на лекари. Тази година знаете, че държавата планира и направи всичко възможно да бъдат увеличени парите за заплати на учителите, на социалните работници, на част от медицинския персонал. Всичко това е заложено в проекта за бюджет на Столичната община за 2018 година. Най-големият обект за следващата година това ще продължи да бъде строителството на метрото. 2018 година е ключова в напредъка на строителството на третата линия на метрото. Планираме да инвестираме през следващата година над 327 милиона лева в строителство на метрото. От тях 16 милиона 751 хиляди са средства от бюджета на Столичната община. Тях сме ги планирали.